На този ден почитаме както благочестивите родители на Дева Мария, Йоаким и Анна, които я въвеждат на 3-годишна възраст в Йерусалимския храм, но и изпълнението на обета им да посветят единственото си дете на Бога. Стотици миряни запалиха свещички в храм Вознесение Господне. Сред тях бяха за поредна година и възпитаниците на детска градина Изворче. Те също запалиха свещички за здраве в празничния ден, а 6-годишната Ева се помоли специално за своите близки. Нашето семейство да е живо и здраво и никой повече да не умира. Диана е дошла в храма не за да се моли, а да благодари, защото след 16 годишни молитви и чакане най-накрая и се е родило внуче, момченце, което днес навършвало 4 месеца. С нея е и приятелката и Мария, която е не по-малко щастлива от нея. Много се радваме, щастлив край излезе едно хубаво момченце, казва се Диан, на бабечката си, и нека пожелавам от всяко да има сърце, моето щастие, нищо да са здрави, много щастливи. Просто се молихме на Господа, Той да помогне, църква, когато Той помогне и силата и наша молба се удвоява, утроява 100 път не са. Цялата църква се моли за него. Избави ни, Господи, от лукавия, който ни въвежда в изкушение, защото Твое царството, силата и славата на Отца и Сина и Святия Дух сега всякога и във вечни векове. Амин. Днес празничната трапеза трябва да е безблажно заради коледните пости. Позволява се обаче риба.